Тук той беше парова централа и те не знам около тръбите не ги извадиха, той има подземия направени. Да, ние ще къртим, да. Целият фундамент ние ще къртим. Там много работа, да. Кога ще почнете? Някъде след 3 месеца. Сега проектираме. А вие сте тук, имате част от Да, част от вие сте като обещаници? Да. То есть това ваша парцела?